Когато търсиш имот, не търси обява, потърси брокер. Брокер, който ще може не само да защити интереса ти в самата сделка, а и който ще може да ти спести много време и пари в целия процес по сделката. Да разбирам ли, че в днешно време в дигиталния свят и с много обяви и сайтове, масово хората търсят обяви и скачат на обявата, защото изглежда супер апетитно. Точно така. Точно така и всъщност попадат вече на някой, който работи за друг. Който работи за човек, който е с коренно различни интереси от интереса на Тоест попадаме на интереса на продавача или Точно съответно така. на интереса на купувача. И когато попадаме на интереса на продавача, той си има брокер, който е специализирал в продаването на имоти и ще му защити интереса Който на продавача защитава по него. изцяло неговия интерес и вие разбира се, че ще бъдете ощетен, когато влезете в такава сделка, защото той Това има е вече процес. определени условия и определени неща, които е изговорил с продавача, които са условията на продавача. И как може вие да защитите вашите интереси? Продавача иска да продаде максимално висока цена. Нали? Да, Вие искате да купите на максимално максимално изгодна. ниска цена. Да, и как да стане, нали, при положение, че той защитава негови интерес, той ще иска цената, която с продавача са се разбрали. Няма да ви свали цената за вас. Но ако вие имате брокер, който да преговаря с тях, който е ваш представител, тогава вече може да постигнете съвсем различен резултат. И реално погледнато, комисионната, която ще платим на нашия брокер, може да се окаже много малка част от парите, които няма да можем сами да договорим с отсрещната страна. Абсолютно. И защо да плащаш комисионна на някой, който защитава отсрещната страна, а не платиш комисионна на някой, който защитава теб като страна по сделката? Това е други.